Здравейте! В това видео на фокуса ни е плетка от серията Crazy Brush. Това са плетки, които са на основата на английски ластик, но се плетат по различен начин. Преди време записах видео за такава плетка. Това е мострата. Има я и в два цвята. Подробна информация за нея ще видите на този линк. Схемата на днешната плетка е от две бримки и два реда, които се повтарят с отместване. Вместо натрупване на наметки на куката е използван метод изплитане от долния ред. Резултатът е вариант на пчелна пита от лицевата страна и вариант на лицева плетка от опаковата страна. Започваме. Първи ред от опаковата страна. Имаме две крайни бримки, след което от началото до края на реда плетем лицево. Само лицеви бримки до края на реда. Втори ред от лицевата страна. След две крайни бримки в схемата имаме две бримки. Първата изплитаме опаково за два реда по-надолу. По този начин изпускаме. Втората обикновено опаково. Два реда по-надолу обикновено. Два реда по-надолу обикновено. Плетем така до края на реда. Трети ред от опаковата страна. След двете крайни бримки плетем лицево от началото до края на реда. Четвърти ред от лицевата страна. След двете крайни бримки плетем една обикновена опакова, една опакова от два реда по-надолу. Обикновена, два реда надолу. Обикновена, два реда надолу. Обикновена, два реда надолу. Плетем така до края на реда. В заключение един жокер, за да не се питате сега на кой ред съм, на втория или четвъртия. Бримката, която се изплита опаково с два реда надолу, в двата последователни реда е в един кат. А тази, която се изплита обикновена опакова, на втория си ред е в три ката. Изплитаме два реда надолу опаково, тази, която е в един кат, а тази, която е отдебелена, изплитаме обикновено. И така, пожелавам ви здраве, спокойствие, лек ден и приятно плетене. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!